Така, здравейте хора. Днес ще скрием ето гердан, не ми трябва. Чакай, стой, че ще се видиш. Ето гердан. Къде се намираме? Намираме се в 42 училище в Хаджи Димитър. Ето. Хаджи Димитър в град София. Квартал Хаджи Димитър. Ето там горе, там близо е Ивчо. Тук е жълтото магазинче. Тук кой блок е това? 106. Не е 106. Това е 106. Тук е 106. Тук не е 107. Тук не знам кой блок е, но не ви интересува. Тук е 106 блок е. И къде го скриеме? Ето тук ще го скрием. Не те работа. Ето тук ще имаме. Опа. И ние сега сме тук и който дойде и си го намери, си е за него. Ето, даже той ще е про. Да, стой се. Аре бе! Криси, кажи къде го скрием. Добре, чакайте, защото той е луд. Ще се върнем като го скрие. Ето хора, скрихме го. И да. Чао.